Ето ни тук на магистралата. Този човек ни удари. Ние сме добре. И кой ще дойде ни изтегли? Идва тук някаква пътна помощ, ама на къде ще ни карат, не знам. Има. Има. Я немам. Ти добре, бе? Ти добри? Добри ти? Добре. Биби, добри? Благодарям, Боже. Да, това е най-важното. Другото ще го оправим. Няма проблем. Благодаря, Боже. Благодаря, Боже. Сваки дан. Ето човека не прегръща тук. Това е интересна ситуация. Я нямам майко, я нямам брат, я нямам тата, я нямам сестра, я нямам нищо. Разумиш? Сега ще дойдат да дигат колата така.